Седи, мамам ви, гледам ви. И си пи водата, маме. Мамо, това е дъжд. Дъжд? Да, е. Всичко е мокро, Теди, Мишо. Ще го изсипеш на тебе, Михаиле. Да не се намокраш, Мише. Да, ама къде има вода? Къде има вода? Не знам. Мамо, къде има вода, бе? Няма вода. Тук не се играе с вода. Къде се дае вода? Само с пясък. Дае се... Такова. Излизаш? Яко се намокри, Теодоре. Удари ли се? Нищо. Нищо, пиле, нищо. Айде, давай напред. Айде, ходи, мамо, си вземи количката. Ма Теди, хората ще ни бият така. Чуваш ли ме? Без да го пълни с песък. Теодоре! Защото ледичката ще ни бие. Няма да го пълни с песък. Не ти, че ще паднеш, бе! Мишо. Мамо, таката да има. Мамо, тук има вода. Мамо, тук има вода. Кои? Що не седнахме там, бе, Райно? Райно. Що викам не седнахме там?